Както разбрахте, в днескашното видео ще си говорим за свръхинтелигентната раса от хуманоидни котки извънземни, които са дошли и са помогнали за развитието на нашата цивилизация. Ами добре тогава, ще получите това, което искате. Точно така. Ще си направя OnlyFans. Какво искаш да виждаш, бейби? Тя ти е любимата част от тялото ми. Дали искаш да видиш котенцето? Или задната входче, палавнико? Сирия, Афганистан, там някъде. Ама трафикът на хора не е ли незаконен? Дългите косми на подмишниците на момичетата може да са много практични. Представете си, че го правите кучешката. Тогава, ако искате да държите нещо с ръцете си, трябва така да фанете косата и да правите там какво ще правите, обаче това е неудобно, това е непрактично. Фанали сте с едната ръка, с другата какво ще правите, нали? Тя няма роля в цялото това нещо. Но ако има косми под мишниците, може да я фанете от двете страни и да ги опънете като юзди на кон и да си правите нещата, които си правите. В контент, аз просто искам да се снимам дупките, някакви чичаци да ви дават пари, да точат бастуните, докато аз седем на екрана. И това е. И се точат така чичаци на екрана. Представям си как правим каквото правим и тая гнусна котка ме гледа в очите през цялото време без да мига. Толкова прекрасно! Може ли да те докосна? Травма ми е това, мамка му. Затова вече не купувам цветя, просто отивам, накъсвам трева и я давам нея. Take it or leave it. Днес се прибирал Даскал, след като тъмън са взели таблицата за умножение в часа по математика и първата й работа е да се отвори YouTube и да гледа секс сцените в епизода на Алевчето с онлайн проститутката. Да! Прекарах 40 минути, гледайки как тъпи патки с общ IQ от 10 се врякат една на друга като бавно развиващи. Обаче това все пак не е най-важният въпрос. Най-важният въпрос е с какво се бършите след като приключите. Мокрите кърпички са топа на топа. И когато има неразбирателство, оръжията ще влизат в действие. Ако ударя 30 000 абоната до края на годината, ще си изям пестисите на лайвстрим. О, Славчо, благодаря ти много за розата. Много е хубава, наистина. Този подход. Невероятен! Усещам толкова силна алфа енергия от него, че чака се подмокрям. Схванахте ли? Казах свърша. И даже знаете ли какво? Жената ще ви уважава в пъти повече, ако постоянно й показвате, че я смятате за силна. Затова, освен да ви отваряте вратата, ми правете и някакви други работи. Например, ако извършите някоя строителна дейност и трябва да пренасяте пясък, цимент, тухли и така нататък, ами останете тя да ги носи. Така тя ще ви заобича повече и повече, защото ще види, че вие смятате, че тя е силна и ще се докажете като един истински джентълмен. Ще ме изчакате малко, защото отивам на работа. Така, тая снимка става, добре, качи, готово. Ще има колаборация, но просто още не знам с кого и кога. Единствено знам, че ще има с SS Hilfiger. Йоане, фани ги за косата и ги довлечу обратно. Аз, примерно, много бих се радвал да видя как някои от тези тук са с пръснати глави. Виж, братле, не се смятам за някой известен, не се смятам за някой популярен, който всички трябва да го знаят и напълно разбирам, че е възможно да не знаеш кой съм. Ама това не ти е първият път, в който ми го пишеш този коментар. Том толкова много пъти все забравяш аз кой съм. Предполагам, че нещо не е наред. Кажи ми, има ли ти нещо? Кажи ми да знам как да се отнасям с теб. Все пак това са неща, които ти не можеш да контролираш. Не искам да те обидя по някакъв начин. Кажи ми дали просто имаш Алцхаймер или пък си просто един обикновен рекат. На 100 абоната правя колаборация с Краставица, така че нападайте веднага. Пазна! Но спокойно. Имам едно решение за теб. Прекрати си живота. Ами той аз ще стана Family Friend тогава, бе. И аз ще почна да си снимам пардялника за Инстаграм и да го промотирам във видеята си с таргет аудиенс от 6 годишни. Няма нищо лошо в това, нали? А момиченца, искам да ви докажа това нещо, за да знаете, че няма нищо срамно в това да се снимате голи и без дрехи, защото тялото е едно изкуство, което трябва да се показва пред света. Така че давайте и снимайте си малките топари. Може да направя някоя пранк война, в която другия се ляга и аз си го навирам в устата му докато спи. Едно от нещата, за които най-много ме раздам пари, това е за противоположния пол, така наречените жени. Не мога да разбера, има мъже, които ги гледам, фърлят
супер много ненужни пари за спорт една жена. То не са кафета, то не са вафли, то не са сладоледи, те са в смисъл някой на ден сигурно дават и над 10 лева за една жена. Над 10 лева! Тия са луди! Тази жена имала интимни отношения с момче, което се прави на момиче, обаче после е решила, че иска да гледа на него като на дете. Винаги съм мислил, че аз съм сравнително сбъркан, но тези хора ме карат да се чувствам нормален. Поне за това мога да им благодаря. Торта с крем, торта с крем. Торта с крем ще ядем, торта с крем. Вкусна торта с крем, шоколадова или ванилова. Няма смисъл, защото ще е торта с крем. Торта с крем, торта с крем. Вкусна торта с крем ще ядем.